Продължава модернизирането на ремонтираната през миналата година сграда на пожарната в град Царево. Ремонтът на сградата бе извършен със средства по проект обновяване и въвеждане на мерки за енергийна ефективност в общинската сграда на Регионалната служба по пожарна безопасност и защита на населението. Проектът се реализира в партньорство с Бургаската пожарна. Ремонтните дейности на сградата на пожарната в Царево бяха реализирани по процедура подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на публичен сграден фонд за административно обслужване, култура и спорт, с финансиране по Националния план за възстановяване и устойчивост, включително чрез договор за безвъзмездна финансова помощ. През 2025 завършихме 2 успешни проекта с въвеждане мерки на енергийна ефективност в сградата на пожарната в Царево. Едно прекрасно и страхотно партньорство с община Царево, тъй като сградата е тяхна. Бяхме партньори по проекта, направихме един примерен проект за България на една хубава голяма сграда. Там имаме потенциал да се развиваме, защо не да бъдем един от центровете за подготовка на водолази в МВР, в този център, в тази община. Имаме потенциал, въпрос дали ще се работи в тази посока на национално ниво, но ние сме го предложили. Успешната реализация на проекта ще осигури по-добри условия за работа на огнеборците и по-ефективна защита на населението в региона.